Заповядайте документите, довере, капитан. А къде е пътния лист? Как? Ама няма ли го? Няма го. Че тук беше, къде може да е? Ти какво караш, бе? Сундирчите, довере, капитан. На ТПК-то. Малко ковано желязо, малко матричка. Дефицит на радост за населението. Да е верно, довере, капитан. Ти защо караш държавна кола с книжка за любител шофьор? За услуга, другар капитан, на ТПК-то. Понеже Митко се разболя. Трите имена. Митко. Не му го знам второто. Лошо? Лошо. Лошо, другарио. Седларов. Къде е работилницата? Долни Богоров. Да. Карай. Дете имам, жена имам. Ще направя някое автопроизшествие. Айде. И тъй към изворите на народното творчество. Не ми вземете книжката, няма да изкарам втори път изпит. Сега ще ми покажеш пътя към тази ренесансова Флоренция на Софийски окръг. А, Беатриче! Както казваше моят приятел Франк Лойд Райт. Да е верно, другар капитан. Заповядайте, другаре капитан.